кметът Иво Димов и новият общински съвет в Димитровград положиха клетва. Административният съд разпореди повторно преброяване на бюлетините в 5 димитровградски секции. Започна ремонт на Кирковото училище в Хасково. На 9 ноември, добър вечер с новините на ЕТВ. Новият общински съвет в Димитровград встъпи официално в длъжност. По време на тържествената сесия клетва положиха кметът Иво Димов и 33-мата местни парламентаристи. За председател на общинския съвет с 19 гласа за беше избрана Гергана Кръстева от ГЕРБ. Първото заседание на новия общински съвет в Димитровград откри областният управител на Хасково Гинка Райчева. Тази дума доверие, която всеки печели, когато е избран, реших за себе си пак да погледна в тълковния речник на български език и да видя какво се криеше за тази дума. А там стои изписано следното. Вяра в добрите намерения на някого. В неговата добронамереност, безупречност и професионализъм. Вие всички тук сте спечелили тази вяра. В местния парламент влизат 6 политически формации. Заклевам се в името на Република България. Общинските съветници са 33 на брой. Най-много 14 са от ГЕРБ. 8 от местната коалиция на Стефан Димитров Алтернатива на гражданите, 4 от Продължаваме промяната Демократична България, 3 от БСП за България и по 2 от Възраждане и Левицата. Заклех се! Благодаря ви! Клетва положи и кметът Иво Димов, който спечели четвърти мандат на първи тур. Поставяме началото на един нов 4-годишен период за нашата община и дали той ще бъде изпълнен с дълновидни и работещи за обществото ни решения. Разбира се, ще зависи от всички нас. А диалогът и консенсусът в следващите месеци и години ще определят темповете, с които ще се развива община Димитровград. По традиция сесията ръководеше най-възрастният измежду всички общински съветници Иван Евлогиев. Един умен човек беше казал, че възрастта е ментално понятие. За пръв път бях избран за общински съветник още през далечната 1978 година. И тогава мисля, че бях най-младия или един от най-младите. След тайно гласуване за председател беше избрана Гергана Кръстева. Искам общинския съвет да бъде орган, който да бъде съчетание на младежкото дръзновение на нашите млади общински съветници, съчетание на опита на общинските съветници, които са пореден мандат и същевременно на житейският опит на общинските съветници, пред които се прекланям, с по-дълъг житейски опит. Кръстева застава начело на Общинския съвет в Димитровград за трети път. Вещо лице ще брои отново бюлетините за общински съветници в 5 димитровградски секции. Това разпореди административен съд Хасково. Днес там се гледа първото дело за касиране на вота. Та образувано по жалба на коалиция България на регионите, според които част от бюлетините, обявени за недействителни, всъщност са валидни. Коалиция България на регионите обжалва изборите за Общински съвет в Димитровград пред административен съд, тъй като само няколко гласа не са достигнали, за да може да имат представител в местния парламент. Не достигат 3 гласа, за да имаме представител в Общински съвет. Квотата е от 410 гласа, която е изчислена, а в случая Коалиция България на регионите има 407 гласа. Нарушения, които в процеса на делото най-вероятно ще бъдат доказани, ако ги вземат предвид. То това е обществено достъпно.
Адвокатът на коалицията Тома Найденов настоя пред съда да бъде извършено повторно преброяване на бюлетините от всички 91 секции в Димитровградско. От Общинската избирателна комисия успориха, като посочиха, че в поне 15 партията няма нито един глас. В крайна сметка съдия Павлина Господинова разпореди да бъдат разпитани двама застъпника на партията. Вещо лице трябва да преброи повторно бюлетините в 5 секции. Те се намират в спортна зала Младост, читалище Николай Хайтов и селата Здравец, Кобелево и Странско. За тях жалбата се твърди, че са регистрирани нарушения. В бюлетина, която е с отбелязан номер 45 коректно, но в същото време гласоподавателя отбелязал две преференции, от комисията е счетена за невалидна. След като прегледахме обществено достъпните записи от сайта на ЦИК в секция 23, установихме, че наистина бюлетина, която е с две преференции, в случая по изискванията на изборния кодекс, трябва да се отбелязва като глас само за партията, да не се считат преференциите, тя като цяло е счетена за невалидна. На заседанието присъства и Виолета Желева, която днес е заклека като общински съветник от Димитровград. Тя може да бъде сменена от представител на България на регионите, ако се докаже разминаване в гласовете. Нейният адвокат също спори жалбата. Следващото заседание по делото ще е на 15 ноември, а до тогава вещото лице трябва да е преброило бюлетините в присъствието на Общинска избирателна комисия Димитровград и представители на всички партии. Бившият директор на полицията в Хасково Ангел Цанков е избран за председател на новия общински съвет в Харманли. За него са гласували 19 от общо 21 съветници. Ще работя с всички без значение от партията, ще използвам целия си административен и управленски опит в полза на местната общност, заяви по време на тържествената сесия Цанков. Общинските съветници и преизбраният за трети мандат кмет на общината Мария Киркова днес положиха клетва. В община Смолян близо 700 души са участвали пряко в организацията и провеждането на местните избори. Какво финансово възнаграждение ще получат за труда си, разказват кореспондентите ни. Дни след края на изборния ден, Общинската избирателна комисия продължава работа. С решение на ЦИК ние сме назначени до 13-ти. Ние имаме ангажимент все още по довършване на изборните документации, издаване на удостоверения на избраните общински съветници и кметове. В организацията и провеждането на изборите са участвали почти 700 души. Сред тях е и Евдокия. За мен е огромно предизвикателство да участвам в Общинска избирателна комисия. Интересно ми е да придобиват се нови знания и умения. Аз съм юрист по образование и за мен това е нещо различно. Доколко заплащането е важно? Ами не е мало важно. По-голяма част от заетите с изборите в самите секции се ангажирали заради заплащането, не скрива председателят на Общинската избирателна комисия. Това също е фактор, в крайна сметка. Ние сме експерти, отделяме от времето си, стоим много често, така до почти всяка вечер, дори до 9, до 10, до по-късно. Членовете на секционни комисии, в зависимост от качеството, в което участват и етапите, които са участвали в изборите, ценовият диапазон на възнагражденията им от 215 до 335 лева. Изплащането на възнаграждението на всички 700 души ще започне през следващата седмица. Хасковският окръжен съд остави за постоянно в ареста 55-годишна жена, която се опита да пренесе през българо-гръцката граница 17 кг марихуана. Стойността на наркотика е над 270 000 лева. Най-тежката мярка за държане под стража постанови Хасковският окръжен съд на 55-годишната турска гражданка Ила Булут, която на 5 ноември беше задържана с над 17 кг марихуана на граничен пункт Капитан Петко Войвода. Тя пристига в България с кола от Гърция. При проверка в тайник в багажното отделение зад задната седалка митничарите откриват 34 вакуумирани полиетиленови пакета. Днес пред съда жената заяви, че не е знаела за превозваната марихуана и обвини свой познат, че поставя дрогата в колата й. Задържаната и адвокатът й поискаха от съда по-лека мярка – парична гаранция. Магистратите обаче уважиха искането на прокуратурата за постоянен арест заради опасността обвиняемата да се укрие или извърши ново престъпление. Определението подлежи на обжаване пред апелативен съд Пловдив. Наказанието за престъплението е затвор от 10 до 15 години и глоба от 100 000 до 200 000 лева.
В Смолянска област над 50 семейства са поискали официално помощ от държавата, за да се справят с пораженията, нанесени от бурята миналата събота. От общината сформираха комисии, които също оценяват щетите. Дали и каква помощ ще им отпусне местната управа, провериха кореспондентите ни. Четвърти ден комисии от социално подпомагане обикалят пострадалите от бурята села в общините Смолян и Баните. Пет екипа от експерти на място раздават на потърпевшите семейства да попълнят заявление, с които официално да поискат помощ от държавата. Към момента са 50 броя подадени заявления за еднократна помощ за внезапно възникнали нужди. Ясно ли сте колко ще получат като помощ тези хора, какво да очакват или... Ами сумите ще бъдат различни в зависимост от големината на щетите, които са нанесени, като максималния размер е 1500 лева. Пампорова допълни, че одобрените за еднократна помощ хора ще получат парите си по банков път до 13 ноември. Стихията е нанесла най-много щети в село Катраница. Щетите са сериозни, най-че около 70-80% от къщите са засегнати. Има паднали селскостопански постройки, покриви дигнати на къщи. Южните части на всички склонове са дигнати. Красимир е сред потърпевшите, които попълнили на място заявление за еднократна помощ от държавата. Считате ли на помощ от държавата? Не. Какво да разчитам? Нито ще ходя някъде да се занимавам, нито... Ще се оправим със собствени средства, предполагам, ама може и нещо да... Ако дадат нещо, дадат. Ага не. Продължаваме напред. Общинска комисия огледа и засне щетите в селото от високо с дрон. Временно изпълняващия длъжността кмет на Смолен инженер Мариан Цекова съобщи, че това дали и каква помощ ще има за пострадалите, зависи от решение на нови общински съвет. Той ще стъпи в длъжност официално в понеделник. Започна обновяването на Кирковото училище. Предстои сградата да бъде напълно ремонтирана по проект на регионалния исторически музей. Очаква се скоро да започнат дейности по обновяването и на Шишмановата къща. Кирковото училище бе затворено за посетителите, като сградата имаше нужда от спешен ремонт. Дейностите вече започнаха, като се предвижда обновяване на покрива, електрическата инсталация и дървената дограма. Планира се още сваляне на латексовото покритие, нова мазилка и шпаковка, както и реставрация на стенописите и пластичните профили. Ще бъдат поставени и климатици. Радвате ли се, че сега ремонтирате, ще отворите? Естествено, ако стане това. 85-годишната Василка Мишкова живее в района на Кирковото училище. Знае цялата история на сградата. Разказва ни, че тя е дарение от местния банкер и търговец Яни Христофоров, което той прави на общината през 1926 година. Нещо, за което напомнял от табела, която сега липсва. Това е дарение от банкера и търговец Мишля. Яни Христодоров, тази табела трябва да бъде сложена обратно. Едно време е било наистина Кирковото училище. Преди години моя баща, който е роден 902 година, е учил в това училище. В това училище са учили много български, много хаскови, нали, които са излезли от тук. И след промените стана синята къща. Очаква се до около месец да започне ремонта на Шишмановата къща. Там ще се отстрани старото латексово покритие, ще се направи реставрация на дишамето, ремонт на санитарния възел, електрическата инсталация, както и други дейности. Общата стойност на всички ремонтни дейности е близо 161 000 лева. Сектор по ревматология работи отскоро в Кърджалийската болница доктор Атанас Дафовски. До момента такова отделение не е имало в областта. Дейността му стартира с подписването на новия рамков договор. До сега пациентите, нуждаещи се от консултации, прегледи и лечения при ревматолог, се насочваха към специалисти извън област Кърджали. От този месец обаче в многопрофилната болница стартира и дейност по ревматология в лицето на доктор Сибелджан Сали. Това е наша колежка, която ние преди години изпратихме на специализация в университетската болница Пълмед в град Пловдив. Тя успешно е защитила специалност и вече е при нас. Секторът по ревматология ще бъде ситуиран в първо вътрешно отделение. То ще разполага с 7 болнични легла за пациенти по 3 клинични пътеки. Диагностика и лечение на системни заболявания на съединителната тъкан при лица над 18 години, диагностика и лечение на възпалителни ставни заболявания
при лица над 18 години и диагностика и лечение на дегенеративни и обменни ставни заболявания. Болничното заведение ще даде възможност на място да се изписват скъпоструващи медикаменти, покривани от здравната каса. Ще се извършат всички необходими процедури в областта на ревматологията, които влизат в пакета по ревматология, включително изписване на биологично активните вещества. Специалистът по ставни заболявания ще може да преглежда пациенти в медицинския център към кърджалийската болница. Стартират безплатни прегледи за диабет в болницата в Хасково. От 14 ноември до 19 декември желаещите ще могат да се тестват в диабетния център на първо вътрешно отделение. По повод Световния ден за борбата с диабета, 14 ноември, в Хасковската болница стартира кампания с цел профилактика и обучение на пациенти с диабет и лекари. Тя ще се проведе в рамките на 3 седмици, като ще бъдат изследвани пациенти в рискови фактори, както и такива с вече диагностицирано заболяване. Част от рисковите фактори за захарен диабет са артериалната хипертония, затластяване, фамилна обремененост, както и повишени стойности на холестерол. Прегледите ще се извършват в диабетния център на първо вътрешно отделение всеки вторник от 11 до 13 часа до 19 декември. Конструктивни деформации застрашава сградата на професионална гимназия по облекло дизайн Евридика в Кърджали. В момента там се обучават над 120 ученици. Пукнатините са основно в новата част на сградата. Появили са се преди около месец. Започнаха първо с леки пукнатини, след това започнаха да се увеличават, да стават по-големи, започнаха да се къртят парчета от стълбите, от цемента и започнаха стълбите, които са пред входа на училището, на централния вход, започнаха да се отделят от основната част на сградата. За момента опасност за живота и здравето на децата няма. Няма също така опасност за прекратяване и нарушаване на учебния процес. Успоредно с конструктивните нарушения в сградата е имало и пропадане на уличното платно пред училището. Аз не съм специалист, но тъй като пропадането на пътя, то беше доста голямо, и пропадането на части от сградата на училището, което управлявам, съвпадат като време. Предполагам само, че може би има някаква връзка между тях. Няколко месеца преди това е пропаднала настилката на медицинския кабинет, но в друга част на сградата. Юли месец вече пропадна пода с около 20 см. Веднага бяха предприети мерки. Изпратихме доклад с госпожа Ангелина Костова, началник РО. Изпратихме доклад до Министерството. Бяха отпуснати средства за ремонта и той в момента вече е факт, тече. Оглед на място е направил областния управител Никола Чанев. Това, което сме предприели, експерт от областна администрация отиде на място и изготви количествено стойностна сметка. На самото училище е разяснен реда за кандидатстване към Междуведомствената комисия по бедствия и аварии. Тук трябва да уточним, че собственик на сградата е Министерство на образованието и науката. Областният управител допълни, че спешно ще изпрати информация до Министерството на образованието и науката, с която да бъдат поискани средства за техническо обследване и укрепване на сградата. Унгарският филм «Отмъщението» ще бъде прожектиран безплатно в Младежкия център в Хасково. Той ще може да бъде видян утре от 18 часа в голямата зала. Организатор на събитието е Джаз клуб Хасково. Унгарският филм «Отмъщението» на режисьора Криштоф Деак ще бъде прожектиран безплатно в голямата зала на Младежкия център утре от 18 часа. Продукцията е от 2022 година и е с времетраене 115 минути. Филмът е история за съзряването под формата на разследващ трилър с елементи на черна комедия. Организатор на събитието е Джаз клуб Хасково със съдействието на Унгарския културен институт в София. Съпътстващо събитие към филма е документалната изложба Петьов и обикаля света, която ще бъде разположена в фоайето на Младежкия център до 22 ноември. Да стигнеш от Харманли до Сливница с сичане за 4 дни, това ще се опита да направи Георги Василев. Идеята му е да премине по стъпките на 9-та харманлийска дружина, участвала в битката при Сливница. Да
да стартираш деня с 100 км маратон. Това направиха днес Георги Василев от Плевен и Иван Русев от Хасково. За двамата тичането е хоби. Сега Георги го съчетава и с историческо събитие. Решил е да премине по стъпките на 9-та Хармалийска дружина, участвала в сръбско-българската война. Маратонът стартира от Хармалия, финалът е в Сливница. Идеята е да стигнем до Сливница за 4 дни. Нали, по-общо казано, понеже нали, бягането ми е хоби, нали, исках по някакъв начин да прокарам някакъв такъв по-дълъг маршрут, който не е правен до сега в България и да нали, евентуално да се популяризира и да го пробват и други бегачи. Първата спирка на бегача е в Пловдив. След това втора спирка в Белово, трета в София и четвъртата вече е Сливница, т.е. това са 4 дни отделни. Грубо е около 300 км. Иван ще подкрепя своя приятел до Пловдив. Да и се помагаме в различни инициативи, особено в бягането. Кое ви крепи така в този дълъг маршрут? Храната. Ядем барчета, гелчета и емоция, че е нещо различно. Дълга, лека тренировка. Опитваме се да го направим леко, нали, без да се натварваме кой знае колко. В Пловдив двамата ще бъдат посрещнати пред паметника на площад Съединение от представители на местния клон на Национално дружество Традиция. В организацията на маратона се включват и регионалните дружества в Сливница и в Харманли. Още 6 срещи от общинските ученически игри по футбол се изиграха днес. Мачовете бяха на стадион Младост. Доста по-слаба резултатност имаше в мачовете във втори кръг на общинските ученически игри по футбол в сравнение с първи кръг. Докато вчера бяха отбелязани 71 гола, днес на стадион Младост паднаха едва 31. Първата среща днес бе във възраст 8-10 клас. В нея гимназията по дървообработване и строителство наделя с 8-4 над финансово-стопанската гимназия. Последваха две срещи при юношите до 12 клас. Отборът на финансово-стопанската гимназия отново допусна загуба от тима на професионалната гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II. Този път с 1-3. В същата възрастова група професионалната гимназия по механо-електротехника отстъпи с 0-2 на природо-математическата гимназия. Останалите три мача бяха при момчетата до 7 клас. Двубоят между отборите на Свети Иван Рилски и Христо Смирненски се реши след Дуспи. В редовното време срещата завърши 1-1, а пред Дуспите с 3-1 спечелиха възпитаниците на основно училище Свети Иван Рилски. Отборът на училище Любен Каравелов продължи победния си ход вчера и спечели с 3-1 срещу тима на Шандор Петьофи. В последната среща за деня учениците на отец Паисий Хилендарски загубиха с 1-2 от възпитаниците на Свети Климент Охридски. Утре на стадион Младо ще се изиграят още 4 срещи, а финалите са в понеделник. Адриано Дженев се завърна с победа на корта след контузия. Хасковлията стартира с успех на международен турнир в Тунис. Адриано Дженев се завърна на корта след дълго лечение на контузия. Хасковлията участва в турнир в Тунис. В първи кръг при мъжете Дженев победи белгиеца Симон Бюпен 6-4-6-0. Във втори кръг обаче българинът допусна поражение от Макс Вискант. Немският тенисист спечели 6-0-6-3. В турнира на двойки Адриано отново започна с успех. Тандем с Николаско Белт от Швейцария победиха Мигел Гарси от Испания и Едуард Вилослада от Франция. Матчът завърши при резултат 6-2-6-3. Във втори кръг българо-швейцарският тандем играе срещу белгиеца Симон Бюпен и аржентинеца Хуан Баутиста Отегол. Така се разделяме от екипа на ITV. Спокойна вечер, дами и господа.